САЩ имат един ден да атакуват Иран, а този ден е днес. Утре започват съвместните военноморски маневри на Русия, Китай и Иран в Персийския залив, които ще продължат 2-3 дни. Очевидно корабите ще останат в Персийския залив, за да предотвратят атаката на САЩ срещу Иран. Като част от китайската флотилия, няколко нови разрушителя, според американската система за класификация, фрегати, от типа IJIS с мощни системи за противовъздушна отбрана. В случай на атака на САЩ срещу Иран от района на Индийския океан, където сега се намира Авраам Линкълн, международният флот ще защитава Иран от югоизток, докато иранските балистични ракети ще летят от иранска територия до самолетоносача и ескортните кораби, както и Израел. Що се отнася до нападението през териториите на други страни, американски и израелски атаки могат да се случат от американски военновъздушни бази в Персийския залив, което ги поставя под непосредствения отговор на Иран, както и през териториите на Саудитска Арабия, съюзник на САЩ и Ирак, който все още няма своя собствена значителна система за противовъздушна отбрана. В отговор Иран може да потопи и причини сериозни щети и разрушения на американските кораби в Индийския океан, както и да нанесе удар по Израел, след което ще има въпрос за техническото съществуване на държавата Израел като държава, в близко бъдеще, например след унищожаването на израелската енергия с няколко ракети. Въпросът за цената за Израел и САЩ за подобна операция е от решаващо значение, защото неуспехът да се проведе такава операция след концентрацията на големи американски сили върху Близкия изток ще покаже на целия свят силата на Иран, Китай и Русия и слабостта на САЩ, които мътят Израел към Иран,